Това е историята на едно птиче, което си събира храна за през зимата. И то си лети и тук ще стигне до едно куче. Кученцето да си ходи, да просто се разхожда, да си намери кокошче. Всички през есента си търсят храна. Да. И после и жирафчето да видим. А къде е жирафчето? Ето тук. Трябва да го обърнем, за да го видим. Така, ето жирафчето сега си търси листа, през есента падат всички листа, за него е най-трудно и си търси листа по дърветата и няколко си намери. И последният ни герой е пиленцето. Той си кълве някакви царевички и там някакви семенца и най-трудно е за него, защото в гората няма семенца и всякакви неща, ама той е във фермата, да. И това е. А ето как започна всичко.